Ако искаме България да има бъдеще, ако искаме да живеем в едно по-добро, проспериращо общество, ние трябва да градим нашите бъдещи лидери. Те са тези, които ще ни дадат перспективата. Те са тези, които ще изведат България на челните места в един все по-конкуриращ се, все по-успорващ се свят. Светът вече е много голямо състезание. И ние трябва да се борим за призовите места. Ако не го правим, ако вървим назад, историческият опит е посочен какво се случва с такива нации, народи, общества, които нямат амбиции, които не знаят как да се борят за лидерство. Защото, уважаеми млади лидери, вие вече трябва да знаете прекрасно, че да си лидер, това не означава да те назначат за отговорник, след това за директор, за началник и така нататък. Не. Лидерът е този, който умее да убеждава и да увлича хората, да ги кара да бъдат съпричастни и дори щастливи да споделят тази визия, тази мечта като обща цел. Това е тайната на доброто лидерство. И ще имате много препятствия по пътя към своята мечта, към реализацията на вашата визия. И истинският лидер е този, който в такива трудни моменти не казва: ами вижте, трябва да направите това и това. Истинският лидер е този, който може да каже: прави като мен. Да стане, да поведе срещу предизвикателствата и другите. И към това трябва да се стремите. Добрият лидер е много добър в някаква област, която той се избрал и в която полага големи усилия. Само така се постига успех. И накрая идва най-важното — да имате дързостта, амбицията и смелостта да рискувате, да следвате своята мечта, независимо от трудностите и възможните последствия. С това ще приключа, но веднъж бях поканен от американските военно-въздушни сили на една огромна конференция за лидерство. Два дни, хиляди хора, много важни аспекти, много умни неща си казаха, но аз запомних най-вече последните думи на последният участник. Поканих един 94 годишен ветеран, за да го наградят. Беше участвал в няколко войни, много от неговите приятели бяха загинали в ръцете му, но той накрая каза едно изречение: нищо няма да се случи, ако някой не направи нещо. Бъдете тези лидери, които един ден, като се обърнат назад, ще могат да кажат: да, аз направих нещо добро за своя клас, за своето семейство, за своя град и за България. Пожелавам ви успех. Пожелавам ви успех.